Здравейте! Казвам се Ирен Кръстева Александрова и съм преподавател по фармацевтичен латински език във фармацевтичния факултет на Медицинския университет София. Пред вас съм, за да споделя с вас спасението, което намерих и чудото, което се случи с мен, откривайки канабидиола на фирма Medihemp преди точно 9 месеца. Живота ми се промени изцяло, но за да разберете всъщност какво точно се случи, трябва да разкажа малко откъде започна всичко. Всичко започна преди 15 години с внезапни остри болки в палците, на ръцете и големите пръсти на краката. Тръгнах по лекари, тъй като имах много приятели лекари. Първоначалната ми диагноза беше ризартроза. Започнаха да ме лекуват с нестероидни противовъзпалителни продукти. Като от тях получавах частично облекчение на болката, но на другия ден болката се появяваше от начало. В продължение на 2-3 години живях с тази диагноза, ризартроза. Претърпях операция на стъпалата на краката, на левия крак, с надежда, че всичко това се дължи единствено на механична причина в моето тяло, специално в походката, която беше напълно неуспешна. Започнаха пункции с кортикостероиди в малките стави на ръцете, които увредиха още повече състоянието на китките ми. В един момент болката ставаше все по-силна и по-силна. Нестероидните се променяха с все по-сериозни продукти, които естествено разрушаваха и стомаха ми. Бях напълно отчаяна и ставах все по-отчаяна, защото пред мен стояха две много сериозни операции на китките с поставен на метални пластини в тях, ограничаване на ротационните движения, като никой не ми обещаваше, че отоците и непрекъснатото възпаление в ръцете ще бъде овладяно. Само моментите, в които поглеждах ръцете си, ми причиняваха толкова много болка, че не ми се изживееше и си казвах как в бъдещите години аз се превръщам проблем не само за себе си, а проблем за моите близки, проблем за децата си, проблем за съпруга си. Не можех да си позволя най-елементарни човешки неща, като например да си обеля ябълка, да си отрежа хляб. Всичко ми беше абсолютно ограничено в движенията. Шофирането ми представляваше трудно също. Инжектирането на кортикостероиди доведе до асептична некроза на лявата ръка и при всеки най-малък удар се появяваха открити рани, които не заздравяваха с месеци. Кожата беше станала тънка, късаше се и непрекъснато изискваше да бъде превързана отгоре. В продължение на 2 години ходих вън на болница на барокамера, лежах вътре на процедури в продължение на 10 дни, които също не помогнаха особено много, тъй като тази асептична некроза на ръката, на лявата ръка, ми беше казано, че ще ми бъде останало до живот. Така или иначе, в момента дори и тя овладяха. Живота ми се превърна в търсене на спасение, на лек, на лечител, на лекарство. Минах през много рационални и ненапълно рационални методи, като например сменях непрекъснато ревматолози. Много от ревматолозите в София ме познават. Лежах в болници, правиха ми кръвни картини. Окончателната ми диагноза беше серонегативен ревматоиден артрит, автоимунно заболяване, без да имам обаче показатели в тестовете в кръвта. Като през цялото това време утайката или скоростта за отаяване на еритроцити беше изключително висок. Никога не е падала под 40, обикновено стигла и 50. И целият активният протеин също беше завишен. Всъщност това бяха единствените два показателя в кръвта, които говориха за много сериозен възпалителен процес. Наред с научните методи, по които се опитваха да ме лекуват, а те включват базова терапия на ревматоиден артрит, минах през лекарства като резохин, които дадаха страхотни странични ефекти, свързани с кожни обриви, косопад, след което са лазопирин. Стигнах до метотрексат, силен цитостатик, който поемах почти една година, който съвсем унищожи, ако искате, дори и жената в мен. Спрях всичко и
Тръгнах да търся ирационални начини. Минах през гладолечение 6 месеца. Абсолютно никакъв резултат нямаше. И билколечение, отказвайки си от всякакви лекарства, продължение на една година. И пак нямаше абсолютно никакъв резултат. През всичките тези години аз продължавах да работя, измъчвайки се, и тръгнах да търся помощ и в чужбина. Обиколихме ревматолози в Виена, Париж, Лондон. В Лондон имам мои ревматолози, тъй като дъщеря ми живее там и от дълги години, вече поне 3 години, 4, ме следят там, които също смятаха, че се касае за някаква много неспецифична форма на ревматоиден артрит, които също смятаха, че трябва да бъде по предложено базово лечение, но се въздържаха от пункции в малките стави с кортикостероиди. Всъщност, следствие на тези кортикостероиди в малките стави се получи много сериозни ерозии в китките на ръцете и миналата година, точно през декември, се оказах с късани сухожилия на лявата ръка, на безименния и малък пръст и с абсолютно невъзможност ръката да се ползва в ежедневието. Водих много активен живот в свободното си време, обичах да плувам, дори и това ми беше отнето, тъй като с късани сухожилия, дори и с шина беше невъзможно да се плува. Съвета на хирурзите и в Лондон и в България беше една пълна операция на ръката с поставяне на метални пластини, пирони, нещо, което много ме плашеше. Отидах и в Турция, в Истанбул, в водеща американска клиника. Там също ми предложиха единствена операция и базова терапия, която включваше нови продукти, които действат на имунитета на организма и с които се лекува ревматоидния артрит като автоимунно заболяване. Бих искала да можехте да видите ръцете ми пред 9 месеца назад. През всичките тези години двете ми китки бяха подути, болезнени, дори обличането и събличането представляваше болка. Не можех изобщо да си служа с пръстите на ръцете, тъй като те също бяха оточени, независимо от това, че ерозии в тях на рентгенови снимки не се наблюдаваха, но има много сериозни ерозии в самите кости, които очевидно са причинени от пункциите с кортикостероиди вътреставни. И сякаш дори и това може да се копира от употребата на канабидиола. В момента ръцете ми са нормални. Надявам се, че бих могла дори да намеря снимка на ръцете си преди започване на лечението ми с канабидиол. Едната изглежда по-зле от другата, но тя е вследствие на 3 операции, които се наложи да бъдат направени, вследствие на някои пропуски, които бяха допуснати с инжектиране на кортикостероиди. Оказа се, че освен агресивното лечение, има и много по-добро консервативно лечение с поемането на канабидиол. Без да бъдем убедени, че аз наистина съм с автоимунно заболяване, разбира се, ние не приехме да тръгна на това лечение. Върнах се в София и съвсем случайно се оказа, че спасението е било през 3 врати на етажа, на който аз работя. Говорих с чудесен човек, професор, лекар, учен, фармаколог, който се яви моя спасител и който предложи единственото лекарство, което ми помогна за тези 15 години. И то е всъщност канабидиола на фирма MediHemp, 10%. И който в комбинация с куркумин се оказа наистина, че само за 2 седмици понижи утайката в нормални граници. Първоначалната ми реакция беше на недоверие. Повярвайте, през толкова неща бях минала, че изобщо не вярвах, че някаква билка, пък дори тя и канабис би ми помогнала. Но реших да послушам, защото бях чула за този професор, фармаколог, само и единствено много добри неща. А и какво и губех? През толкова много неща и изпитания бях минала. Купих си канабидиол и започнах. И за моя огромна изненада, наистина, на втората седмица болките изчезнаха, отоците спаднаха. Ръката все още не беше оперирана, но беше вече много-много по-добре. Започнах да си служа с нея. И за да бъда сигурна, отидах и си направих през март месец утайка. Кръвни изследвания. Оказа се, че за първи път от 15 години утайката е нормална.
Тя беше тогава някъде около 14, при положение, че нормалните референтни стойности са 20. От тогава, от март месец до декември, съм си направила поне 5 пъти кръвни изследвания в същата лаборатория, за да няма грешка, и поне 2 пъти в Лондон, в клиниката, в която се лекувам. Като и пълни кръвни изследвания преди операцията на ръката ми за възстановяване на сухожилията, която беше извършена през юни месец в Лондон. През всичкото това време кръвните ми изследвания бяха напълно нормални и отайката беше абсолютно нормална, което означава, че възпалението беше под контрол. За мен беше чудо. След толкова много изпитания, след толкова много различни начини на лечение, аз най-сетне открих моето лекарство. И независимо от всичко друго, аз съм убедена, че това е единственото нещо, което ми действа, и мисля, че съм свързана с него до живот. Страхувам се да го спра дори за една седмица. Случвало ми се да остана без канабидиол за 3-4 дни и тогава сякаш, може и да си внушавам, тогава сякаш болката се завръща, отоците се появяват отново. Но така или иначе на този етап аз не съм готова да го спра и бих искала да продължа да го взимам дълго време, защото живота ми вече е съвсем различен. След като сухожилията на ръката ми бяха възстановени, аз вече мога да ползвам напълно нормално лявата си ръка. Дясната е в също много добро състояние. Шофирам, плувам, чувствам се съвсем нормално. Вкъщи мога да се обслужвам, готвя отново. Полезна съм за себе си и за моите близки, и това се дължи единствено и само на това чудесно лекарство канабидиол 10% на фирмата MediHemp. Ако мога с това да помогна поне на двама души, а надявам се, че те няма да бъдат двама, може да са 20, 200 или 2000, аз мятам, че споделение ми опит няма да бъде напразен. Желая ви хубави коледни празници!